А ние около кръглата маса се събираме заедно с Алекс Кръстева и Цън Цон, който е председател на Съвета за икономически и дипломатически отношения с Китай. Добро утро, здравейте! Добро утро! Вие сте български гражданин. Да. И имате право да гласувате. Да. Ще гласувате ли днес, господин Цон? Разбира се. Винаги ли гласувате? Не винаги, просто когато мога, защото се случва понякога, когато съм болен или не съм в страната, не съм гласувал. Но когато мога и имам и желание, гласувам. Чудесно. Само да кажа, че нашите зрители в момента виждат Корнелия Нинова, лидера на БСП, минути преди тя да упражни правото на вод. Видяхте в началото на изборния ден, малко след 7 часа, ви направихме съпричастни и на гласуването на лидера на ДПС Мустафа Карадайъ, който за моя приятна изненада съвсем е еволюирал по отношение на позицията си, по отношение на машинното гласуване. Само ще припомня, че на предишните избори той каза, че е гласувал с хартия, тъй като не вярва на машините. Минути след 7 часа господин Карадайъ направи една възторжена защита на машинното гласуване, което все пак е чудесно, тъй като днес, както знаете, вота е изцяло машинен. На хартия ще се гласува единствено и само в по-малките населени места, които са с население под 300 души, както и в някои особени случаи, като гласуването в болници, в старчески домове, на кораби, които плават под българския флаг. Ето Корнелия Нинова смело гласува на машината. Мисля, че отне не повече от 5-6 секунди цялото това гласуване. Нещо важно и полезно да кажем на нашите зрители, след като гласувате така нареченото контролно талонче, трябва да го сгънете на две, за да остане вота ви в тайна и сетне да го пуснете в кутията. Поне такива бяха препоръките на Централната избирателна комисия. Следвайте ги, разбира се, за да бъде всичко точно, за да няма нарушение на изборния ден. Наистина, мисля, че Корнелия Нинова бележи рекорд по бързина на гласуването. Така че, виждате, няма нищо страшно с машинното гласуване. Точно така, ние с теб го изпробвахме в студиото, видяхме колко лесно, бързо и удобно е. То става за секунди, стига да можеш да четеш. След минути ще чуем, разбира се, първите думи на Корнелия Нинова, веднага след като упражнила правото си на глас. Сега продължаваме да си говорим в студиото с Цън Цон. Всъщност, разкажете ни от кога живеете в България, как попаднахте тук и защо решихте да останете? Аз дойдох с моите родители, мисля, че 92-а година. Тогава бях на 4 годишна възраст и на практика започнах детска градина тук. А причината е да останем, защото в началото създадохме добри приятелства и винаги сме мислили, че ще останем само няколко години, 2-3, но пък живота така определи, че станаха колко 28. А и все пак, какво ви задържа само приятелството, добрите отношения, които създадахте тук, или имаше и нещо повече? Има нещо, с което повече България е по-специално от Китай. С хората. С хората. Да, защото пак казвам, че ние напуснахме Китай, защото искаме да видим другия свят. Това по отношение на моите родители. И приятелствата са едни от най-важните неща. И ние преди това сме били в Русия, но като че ли България ни се стори доста по-гостоприемно. И като се започне бизнес тук, вече, пак казвам, няколко години си станаха доста. Като казвате, че хората тук са ви задържали, може ли да направите паралел между нас, българите, и китайците? Кои са приликите и разликите като народопсихология, като отношение към големия свят, ако щете, или към семейството? Има ли прилики въобще между българите и китайците? 100%. Има прилики, но да започнем от разликите. В Китай хората са по-реалистични. Това живот... Реалистични? Да. Повече се говори за пари и за работа, което е съвсем нормално за една такава страна с толкова народ, като че ли това е приоритет в много семейства и в съзнанието на много хора. В България ни хареса за това, че хората са по-искрени. В Китай ние сме свикнали поне до онзи момент, че като някой ви каже добър ден, ти трябва да погледнеш да видиш дали е ден. И това за нас беше нещо свежо и нещо ново. Искреност, човещина. Да. И като цяло животът е по-лежерен.
Ние в Китай да се работи по 10-12 часа на ден е съвсем нормално, да се работи 6 дни в седмицата също е съвсем нормално. Не, че е много приятно, но не е голям проблем за хората. Свикнали са. Да, но пак казвам, живота и средата правят хората такива, защото в крайна сметка по-голяма е конкуренцията. Тук конкуренцията са 6 милиона души, там конкуренцията е примерно 1 400 000 000. Да, мащабът е безкрайно важен. А колко често се прибирате до Китай и следите ли ситуацията с COVID-19? Там ето чухме нашия сънародник преди минути. Ето сега ще чуем думите на Корнелия Нинова, секунди след като тя упражни правото си на глас. Гласувах промяната да продължи, да бъде сигурна и необратима. За правова държава, която се управлява от официалните институции, а не от скрити кръгове. За образовани деца, за здрава нация, за стабилна икономика, работни места и високи доходи и пенсии. За чист въздух, чиста земя и вода и за независима и суверенна България. Успее ли обаче да се сформира кабинет този път? Трябва да се направи кабинет, защото ни предстоят много важни решения за България. Приемането на бюджет за следващата година, плана за възстановяване и устойчивост, реакция на повишаването на цените с съответно повишаване на доходите. Всичко това минава през работещ парламент и редовно правителство. Какъв резултат очаквате за БСП днешния вот? Най-добрия. Може ли да кажете каква избирателна активност очаквате, все пак е лято? Мисля, че ще е по-ниска, за съжаление. Освен лятото, съдим за това по изборите и в Благоевград, където също се показа ниска избирателна активност. Използвам да призова, излезте и гласувайте. Аз гласувах с машина, много е лесно. Така че за когото ви изберете, излезте и гласувайте. А, никога преди политик не е гласувал от 7:30 сутринта. Ами така реших. Дай по-рано. На 4 април определихте третото място за БСП като провал. Сега, ако останете на трето място, отново ли ще бъде загуба? Айде да изчакаме резултатите. Сигурна съм, че няма да сме на трето място, пък да видим реално какво ще става. В парламента да оправиме стеснения път в Студентски град, че вече 7 месеца не може да пътуваме нормално и аз съм дошъл с лична кауза. Готови сме да ви помогнем. Заповядайте, елате да го обсъдим, ще намерим вярното решение. Сигурна съм. Ако се наложат коалиции, имате ли идеи с кого бихте преговаряли след 11 юли? Нека да оставим този разговор за до вечера, за утре, да видим резултатите. Ние, както винаги, ще си съберем колективните органи на партията, Национален съвет, бюро и ще решим. Ще ви информираме, разбира се, веднага. Благодаря ви. Хубав ден. Това си е голям проблем, стеснения път в Студентски град, според мен. Трябва да бъде оправен. Между другото, прави ми приятно впечатление това гражданско намигване. И вчера го видяхме в централните ни новини. Хора използваха деня за размисъл, за да привлекат вниманието си върху проблем с извозването на боклуци. Ето сега този младеж иска да му се оправи пътя стеснения път в Студентски град. Аз приветствам да се използва днешния ден за подобни граждански инициативи. Нали така, господин Цон? Да, съвсем нормално. Абсолютно. Кажете ни сега, от кога не сте се прибирал в Китай, следите ли ситуацията с коронавируса? Чухме преди малко нашия сънародник, господин Сирагов, който казва, COVID-19 не съществува в Китай от година и половина. Как така не съществува? Аз не съм се прибирал от 2018 година. Като цяло Китай успя да овладее безконтролното заразяване в страната, защото първо, че дисциплината там е на по-високо ниво, отколкото много други страни. Второ... И тук е разликата с нас, нали? Не е единствената, но го има този момент. И второ, страни като Китай, Тайван, Южна Корея, Япония, те носят маски от доста години преди COVID. Да, заради мръсния въздух там, заради мръсния въздух и за това сега носенето на маски на тях не им е толкова странно и такъв проблем. Разбира се, това не е единственото, но са някои от ключовите фактори. Спазва се дистанция и всички тези неща. Добре, благодарим ви много. Цен Цон, председател на Съвета за икономически и дипломатически отношения с Китай. Приятно гласуване и вие останете с нас.